Хайде, Гаспачо. Как сте сега? Харесва ли ви тази манджа? Кашичка. Вода с тъци мляни и слънчоглед млян. Ще папате ли още? Искаш ли още? Искаш ли още? Ти как си, бе? Окроти ли се, спинкаш ли, всичко наред ли? Не да те нахраним. Ай. Покажи как папкаш. Ха-ха! Чай, стой. Стой сега, стой. Стой сега. Е така. Е така, браво. По гръб ли? Да, така. Бебе шортък, Гаспачо. Брат ще яде ли? Още не? Не знам, чекам. Ето. И така, покажи как папкаш. Давай, папкаме. Хубаво ли е това? Хубаво ли е или е гадно? Скъпахме това. Искаш ли още? Чекай да те изкъпя. Браво, Гаспачотата. Дожижал, да те изтрия. Мале, какво си сладурче. Бебе шорче. Ти как си, бе? Ето. Ще влезеш в камерата, бе? Баба ли е манджа? Да си оживеете ли? Сладурковци. Гаспачо. Носи тук. Оп. Тука. Я да ти видя кръчето е. Ау, то е щупено това кръче. Ау, какво ще правим тебе, бе? Ау, милички той. О, милото, то кръчето му е щупено, ти си паднал от високо. Ох, душичката ми. Много те боли, знам. Мале. Думбо. Брат ти как е? Или сестричето? Думбо, как познахте от майка си гнездото ви? Що? Какво ще правим тебе с това щупено кръче, бе? Какво да ви храня? Това не е ти? Окей, Гаспачо ме накъсва много сериозно с това щупено кръче. Защо трябваше да може щупено кръчето? Можеше поне да е само гладно.
Пръчето голямото.